Здравейте на всички, аз съм Мистър Джак, поздравейте и добре дошли в поредния епизод на Евротрък Симулатор, нашата любима игра с камиони. Така, в коментарите предния път ми написахте, че може да открия дилър на Скания в Милано и в Верона, които са общо взето един от друг. Ето е Верона, Милано, къде е Милано? Абе, някъде, да, ето го и Милано. Така че, в момента се намирам в този склад, където привършихме предния епизод с тия ремаркета на тваряне с микробуси. И аз преди да започна епизода проверих, че ето е тук има една доставка, която може да направим много близко до Верона. Така че ще я направим възможно най-бързо, за да може да отидем от там и да си купим. Ето я, е тази. Ще вземем, 16 000 ще изкараме, което е супер. Правим много бързо, то пък лошото е, че 7 вечерта и ще се стъмни най-вероятно, ама фото такова, на мене ми се играе адски много и адски много искам да отида да си купя Скания, нашата нова Скания в играта, тък му ще събере малко повече пари и може да апгрейдаме, защото, ето, не искам никакви радия, още малко назаре, закачаме, пускаме фаровите, защото е вечер и 382 км по италианските магистрали и по италианските пътища. Писаме да карам вовото и нямам търпение да отида да купя тази Скания, но за целта трябва да се намерим просто дилър на Скания. И там има. Благодаря ви за коментарите и искам да ви кажа, че в предния епизод много хора ми писаха, че катастрофата била по моя вина там в кръглото, където се цапнах. Ами не беше по моя вина. Вие казвате, че е била по моя вина, защото съм влязал в двете платна общо взето, ама не е вярно. Просто когато карате камион, трябва да се изнесете. Когато вземате завоите, трябва да влезете малко в насрещното и да се изнасете, за да не се ударите в дясно. Аз това и направих. Карах супер бавно, за разлика от тоня другия с Сканията. То не било Мерцедес, било Скания, пак ми го карахте ви. Така че искам да кажа, че аз не съм виновен. Или поне не се считам за виновен. Благодаря, че разбирате от това, че не ме хейтихте, че, нали, за такова върнах сейфа. Това напълно нормално, все пак 50 000 не се заслужаваше да давам за ремонт на воловарката. Сега поемаме много бърз курс. Бе, той 400, 380 км няма да е кой знае колко бърз, ама вижте колко плетен път на чака. И играем днеска в Европа 3, понеже Европа 2 е пълна и имаше 500 човека опашка. Просто хората поудяха по тая игра, особено като вкараха Италията, направо пръснаха да играят. От една страна това е много добре, защото повече хора в сървъра, повече камиони, повече трафик, по-готино. Но пък от друга няма място за нас, което не е толкова добре. Като гледам, трябва да заредим воварката с прясен дизел. Аз не исках да зареждам, защото ще ми изгорят парите, така или иначе напълня резервуара. Няма да го пълня до дупка, просто ще заредим до средата, да не се вътрим. Сега ще видите чучуджак под какъв чучусключ, в принцип е. Така че, трябва да намерим бензиностанция. Искам да погледна какво карам. Какво беше? F6? Добре, окей. Искам... аз пак в насрещното влезнах, бе. Съжалявам, пич. Обърках пътя. Тук те има малки италиански пътища, просто не мога да взема решение откъде как се мина. Нищо не се вижда. Е, колко жалко. Исках да карам през деня, ама явно ще караме нощем. Нищо. Караме тая доставка и после се запътваме без ремарке към Верона. Защото трябва да се купим, както казах, камионката. Един пич ми беше написал: Мистър Джак, поти на колко ръки караш и защо ходиш от платно в платно? Ами, аз като видя, че няма смисъл трафик, що да не ходя платно в платно? На кой преча? На никой не преча. Като когато видя трафик или друг камион и се прибирам в моята лента.
В този сървър Европа 3, разликата от Европа 1 и Европа 3 е, че тук няма коли. И няма ограничения също на скоростта, докато Европа 1, примерно там, играете с 90 км в час. Повече не може да дигате, е малко awkward. На самом мен има кефи да карам с 90 км. Само при положение, че мога да дигна 145 км, мисля, с товар, с воварата. Така че ръбим си я тук в третия сървър, ни така или иначе няма да си купим кола. Може би другия епизод, ако пак няма място в сървъра, когато се каня да записвам, тогава вече ще се пуснем в офлайн мода, където ще караме с без такова, без мултиплеер. Ще играем играта без мултиплеер. Но за сега караме в Европа 3 и търсим поспешно с бензостанция, защото ако нямаме бензостанция по пътя, я да чукнем и така мапа. О, не мога да сменям картите ли? Момент. А, ето, пред нас има бензостанция. Пред нас има бензостанция, дори ето и табелата бензостанция, 400 метра. Трябва да отпуснем гъста малко, че се засиляхме доста, трябва да спрем и да се отбием тук на бензостанцията. Пускаме си мигача. О, тя даже е така, вижте как направена, много готино. Ето от новите бензостанции. Стоп. Сега 300 км имаме, така че ще заредим 200 литра дизел ще заредим, само няма да зареждаме 500. Оп, така е, добре. Палим и тръгваме. Защото няма да... Няма смисъл да зареждам догоре резервуара, при положение, че това е последния курс с вуварката. Последния курс с вуварата, драми, драги и господа. Нямам търпение да се кача в новия кабин, новата кабина, да я разгледаме. Да обсъдим как е, що е. Но за целта трябва да минем още 270 км и още около 100 км без товар до Верона, както казах, за да се открием. Надявам се да не ме лъжите в коментарите, там наистина да има дилър на Скания. И силно се надявам паричките да ми стигнат за новия модел Скания. Независимо, че тук няма много хора, пак имаше около 2000 и колко човека, в смисъл, почти пак е пълен сървъра. С тази Италия всичките искат да играят и направо се побъркват. Просто, ако могат разработчиците или те, с които поддържат сървърите, да направят слотовите малко повече от 3000, ще е мега яко. Аз успях да вляза в сървъра Европа 2, но там ми изписа, че съм 500 и кой в опашката за чакащи и трябваше да карам без абсолютно никакъв трафик. То не е, че сега има някакъв трафик по принцип, да, ама вот такова. Викам си, що да не пробваме Европа 3. Ето, 140, стопа, грешка, 100, да, е, сега ще станат 140 км. Тъжно ще ми е малко да се разделя с вулварата. Доста парички изкарахме с нея, доста километри навъртяхме. Обаче, време е да разнообразим и с другите камиони. На много яки клипчета попаднах в интернет на разработчиците на играта, как ходят и снимат звуците на истинските камиони и ги слагат в играта. Това направо паднах на един огромен паркинг, наредени 100 камиона и те са с едни огромни микрофони, спират, тръгват спирачки, ускоряват, вътре записват, докато се движат по магистралата, записват шума вътре в самата кабина, за да може да го сложат в играта и да е реално. Което е готино. 8 часа вечерта стана. Най-вероятно потъмно ще стигнем в Верона. А ние всъщност сега не отиваме в Верона. Ние отиваме в град близък до Верона, на около 100 км. Ето, 150 км, в варката ги няма за нищо, но имам чувството, че тук някъде ще има радар, затова ще върна малко гъста. Колко съм малчен, обаче не се заредих резервуара до край. Сега като взема нов камион, винаги го вземам с пълен резервуар гориво и така печелим около 2000 евро, спестяваме на фирмата Буркани ООД. Не, Компоти ООД ми е моята фирма. Тук са доста недружелюбни хората, никой не бебитка, никой не мига.
Докато то в Италията са направил, в смисъл в другия сервер са направил, какво да ви кажа, видях ти в предната игра тролери, мролери, блъсканки, катастрофи. Играйте си играта, бе хора, кое ва кара да се занимавате? Играйте си просто играта за кеф, както правя аз. Ето, ходя се от лента в лента, ама аз имам 3 ленти и една аварийна, 4 ленти на разположение. Мога да си избирам да карам в която си искам, мога да карам две едновременно. Никой не мога обява за това. Няма трафик, няма на кой да попреча. Ей, сега ще го изръмбим камиона доста. Тук има бензостанции, отбивки, разни хотели, мотели, място за спане. Защо в играта не вали, нямам си на идея. Много искам да сложите сняг вече. Декември е по тялото, Коледа е след 2 седмици. Ей! Стига с тая Италия, бъдете внимание малко на геймплея. Сложете малко сняг, да се почувстваме ние коледните раджи. Да се суркаме, да закъсваме снегорени последните в играта, да караме след 7 години. А, също гледах и че има ново DLC съвсем скоро. На супер специалните твари. Товари. Което DLC ще представлява, че ще караме някакви мега огромни елементи, примерно от завод. Част от някаква машина. Извън, тя че е извън габаритна, ама мега голяма и мега бавно трябва да се кара. Отпреди ще имаме такъв, дето ще ни прави път, отзаре ще имаме такъв, дето ще ни прави път. Общо взето е готино DLC. И така, кеф, кеф бате, кеф. Един пишен беше написал дали може да се карат коли. Може да се карат коли, но в Европа 2. В момента съм в Европа 3 и тук не мога да се карат коли, но в Европа 2, там във всеки един дилър. Или, да, всеки един дилър, първия камион, който е всъщност е кола. Или мисля, че в Мерцедес. Или в Скания бяха първото, което мога да купите е кола. Ще дойде време по-нататък в епизодите, ще се купим и кола, няма се предснявате. 72 км ни остава. Тук е мега мега дълга права. Общо взето ще пристигнем всеки момент. Мислех си да карам офлайн, такова оф камера и да не снимам епизод, но да директно да отида до магазина на Скания и там да си закупя камиона и оттам да почне епизода, обаче исках е така просто да се насладим на последния курс на вулварата, дай Боже, заедно. А пък и да изкарам мини 16 000 евро и станат 170 близо, 180 даже. И това е яко, защото ако камиона ни наистина новия струва около 120 000, ние ще може да си купим двигател за него или скоростна кутия. Най-вероятно двигател ще си вземем, ако ни позволи. И ще е яко. Ладно, тук е по-бавничко, защото има някакви странни работи на пътя. Аз от тук трябва да се отбия. Защо от тук, бе? Защо ми дава така да змина? Защото слезам от магистралата. Те италианци, искам да ви кажа, че са много забутани с тия пътища тяхните. Гледайте какво става. Магистрала в магистрала в магистралата. Пълна лудница, драми, драги господа. Ама аз е от тук ще ми набез да спирам. Така, 73 евро. Да подкрепим италианското правителство, защото то е бедно, бедно правителство. И града, в миналия епизод Рома, където мислех, че това е Рим, драги дами и господа, съм толкова скаран с имената на градовете, че просто ги обърках тотално. И някои хора усетиха. Ровери. Защото то се чете едно, пък се оказва, че съвсем, съвсем друго. Сега директно отиваме да разтварваме и се качваме на вулварката и отиваме да си купим камионката. Тук има някакви чуденки. Ядем. А това са борси разни. Ето. Болония. Това трябва да е Болония. Не, Болония. Де да знам. Това трябва да е Болония. Да приемем, че е Болония това. Италяно Мондеверде. Идвам. Идвам да разтварвам. Вижте какво става така. Коли моли. Поршета, ламбурджинита. Ще да кажа малко нецензурни думи, ама ще се въздържа. Много остри завои тук има, дето се правят. Смисъл... Едни малки тесни пътища, а пък ние сме мега голям камион. Отново завой на лево.
Няма какво да се оглеждам, няма никой. Всъщност в моя склад има двама-трима там, които се опитват да влезат. Вижте какво става тук сега. Какво става тук? Задръстване ли става? То защо е блокирал така? А, тръгна. Изчаквам я с портала. Ето така. Ето така. И ето така. Не, не, не. Ето така ще паркираме. Бързия начин, защото нямаме време. Нямаме време, драми, драги и господа. Искам да паркирам по най-бързия начин и се изчезваме. Да вземем тая сухата пара. 17 000 или 16 еврака. Джоб пара са за нов камионец. Хоп, троп. Разтварвай. Това е 186 литра изразходвано гориво. Така. Готови сме. Той пич тук паркира по... Аз забравях, че тук... Значи няма такива неконтролирани зони. Леко го бъснахме. Ще ти ме ти, няма да оправям нищо. Тук значи няма такива не зони, които... Може да минаем един през друг, ами си е реално. Я да загасим малко осветлението и да влезем на картата и да видим къде е Верона. Ето е Верона. Газ до там, 189 км. Отиваме във Верона по най-бързия начин. Празна. Я само да погледна тук, може пък да ни излезе късмета и да имаме някакъв курс до там. Нищо не се знае, ще пък да ни изкараме още някакви парички. Верона, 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 Торино. Венеция. Не искам. Ето е Верона. 5000. Ома па, директно ще си вземем 5 бона още бе хора. Директно ще си изкараме 5000. What? Чакай. Съжалявам, бейби. Уп. Чупехме се. Но няма никакво значение. Я само момент нещо да направя. Уп. Така, че малко ме... OBS-а ми е разконцентриран, както аз. Така, натваряхме. Отваряйте се врати. Колко ни остава? 200 км от там. О, ние сме стигнали. Въпросът е да излезем от това. От града по-бързичко. Значи това не го знаех, че освен, че няма коли в сървъра и там местата, където се разтваря и такова, и паркингите, няма такава нокалишен зона. Зона без да минаваме един в друга, ми трябва да спазваме всичко. Оп. Бутнах си мушките без диска. Добре, че проверих, че имаме доставка до Верона. Иначе щяхме да са вътре мини 5000. Дали ще ми стигне горивото обаче? Надявам се да ми стигне. Кой ми биткаш, брат? Всичко е точно. Кара малко вечер, но всичко е точно. Ако има бензиностанции, what? Ако има бензиностанции, къде може да спрем и да напълним малко... Още малко бензин, а такова нафтичка. За всеки случай. Ама ще не стигне. Дай Боже да не стигнете. Защото 185 км малко се притеснявам. Я с, или се смениш. А, ще не стигне. 419 км. Е, така даже ще оставим. Да се вижда колко може да минем с нашата нафта. Ако караме така, че 203 литра имаме в резервара, ще можем да изминем 410 км близо. Верона, оу е, и Верона, о да, аз отивам в Верона, да си купя нова биберона. Ай, пак ли платени пътища тук е? Има начи. Направо, аман от вас, е тези стрелки, може да не спрем на тях.
Газ. Сега де факто сме на платения път, просто на изхода на платения път ще си платим. Както се вика. Ние сме надясно. О, кофти, че няма никой в моето по пътя, по моя път. Ами си караме самички в тая пустош. 9:15 вечерта ние изпълняваме доставка джанти за камиони. What? Това контейнер ли е? Да, контейнер е. Насрещното има някакви хора, я да ми бим дълги къси, дълги къси, дълги къси. Заспали хора, сети са чак. Сети са. Ох, как ми скърца стола, трябва да си купя малко масло и да го смажа, защото не е готино. Майами, ооо е. 128 км, 363 по борт компютър. Значи ще върнем камиона червено, той ще кажат. И това мистър Джакпот 2 е направо. Как може така? Обаче, знаете ли какво сетих сега, че в момента е 9:30 вечерта. Надявам се дилърите да работят денонощно. Да не ми изпиши, че е затворен магазина и ще маят много. Ако е затворен магазина, началото на другия епизод ще го купим. Той има лесно. Тук минаваме на къси, да не го заслепяваме пича. 96 км, 331 по борт компютъра. Тук пак се очерта каране по магистрали и смене на 16 вида магистрали. Верона, Верона. Знаете ли какво? Тук вече май мисля, че мога да се оправя без навигация. Общо взето, ако следвам табелите и ако фана някой маршрут за голям такова. За голям град ще има много табели. Тук трябва да намалим значително. Тук намалихме на 80 км от 140, защото вижте какъв завой. И щяхме да се размажем като ваденка в мантенелята. Така, мисля, че този път би трябвало да наизведе във Верона бензиностанция, ама няма да заредя, защото имаме 300 км да минем с това гориво, което имаме в камиона. То ще стане на резерва на червено. Много хора ми пишете да играеме, ама не мога да играя с вас, бе хора. Казвам ви, аз играя единствено сам, когато снимам епизод тая игра. Не играя в свободното си време. И от тая гледна точка няма как да играя с вас, смисъл, ако играя с един примерно Марто, имам в Steam, ме е намерил от някъде, той като ме види, че съм конектван в играта и влиза на масталква и се кара зад мене. Пича не ми досажда абсолютно по никакъв начин. Но, примерно, другите, които ми пишете във Фейсбука и навсякъде другаде, не мога да играя с вас. Не мога да... Каните ме постоянно в разни фирми, да участвам в разни конвои, но за момента няма как да се случи това, защото... Така... В YouTube вече сме 17 000 човека без малко и... половината, ако искате да играеме, сървъра е за 3000. Ви... Добре ли сте? На колко ръки сте? Да питам аз. Тинк-танк. Затакуваме. Така че... Не ми пишете тя да играем. Мисъл, знам, че искате да играете с мен, ама... Трудно за сега. Когато искам да играя, когато ще направим конвой, заедно аз ще ви кажа предварително няколко дена. Така че... Не аз се предснявате, че ще изтървете нещо. Тука... Бързо. Вау, тук минахме на косъм в бариерката. В Верона има доста хора. Като гледам. Горилото ми свършва. Знам, бате, имам да мина 240 км. Заобщо не ме занимай. Тук навлизаме вече в Верона. Града е мега тесен. Открихме седми град. Оп, тук трябва да завия. Е, той кара новата Скания. Братче, отивам да я купя и аз, бе. Я ще съм газарин, бе. Там оная чуденка трябва да ми е питанка. Аз на питанките им казвам чуденки. Едно време имах една госпожа в училище и тя така им казваше, и оттам се дърби. Чуденка, каква е тая чуденка?
Сега ще отидем да разтварям и да отидем да видим дали дилъра на камионите ще е отворен, но си мисля, че няма да е. Ще се пробвам да приспа по някакъв начин. Сега много важно е да не забравям, че тук няма такава зона и трябва просто много да внимаваме. Затова ще пропуснем всяко паркиране. Както направи този пич. Защото то сега ще ми даде да паркирам на неговото място, пък то е там. Ето вижте. Така че без паркиране съем тия 5000 нещо евро. Добре, аре, 5000 без 1 евро. И отиваме до дилъра. Добре. Тук ще може да завим. Не. Мислех си, че стане номера, ама не успяхме. Той е град гъмжи от хора, бе. Сега тук ще спрем на стопа и ще се огледаме, защото правите ми забележки, че не давам много хубав пример на това как, за това как се шофира. Но аз искам да ви кажа, че това е просто игра, направена с цел да се забавляваме, а не да даваме пример как се шофира и как не се шофира. А, тук има на Вово, е! Що ме излагахте? Това е дилър на Вово. Я да видим поне отворен ли? Да, бе. Дали? Я да обиколим малко града, то ще ми свърши горилото. Не, няма да ми свърши горилото, 300 лет. Дано само борт компютъра да не ме лъжи, защото там няма никой. Завиваме. Защото ако борт компютъра ме излъжи, стане лошо. Другаде, къде може да има тук такова дилър на камион? Странно. Сега ще се разкараме малко, ама... Всъщност сега да видим... Къде е Милано? Милано е доста далеч, бе. Няма да ходя до Милано. Знаете ли какво аз? Просто ще се паркирам някъде. Абе! Тихо си, българин, ама! Защо така? Кико, Кико! Разкарай се от пътя ми. Ето е, затова няма да играе повече никога. В смисъл, никога няма да прави конвой с българи. Е, затова. Виж какво става. Мръсен гад. Ай, сега ще ме преследваш, нали? Е, сега тръгна след мене просто. Да. Да. Ако ме блъснеш, си най-големият нещастник на планетата Земя. Не, да го забудим малко. Не пожахме да го забудим. Ето тука. Ето тука ще се паркираме просто и това ще е. Какво стана, мой? Оплаши ли се? Ще се блъскаш ли? Ултра гейминг. Но да не ма като някой стърновки ще задам. Ай, заседнах, сега трябва да викаме бърза помощ. Да вземем една бърза помощ. Да, съгласен съм. Я да ме закара. Да ме закара пак в сервиза на Вово. Защото заседнах без това. Сервиза на Вово. Избягахме го, хора. Не, това не е сервиза на Вово. Както и да е, аз съм малко объркан. Я момент само да видим картата. Да, още съм във Верона. Аз съм малко объркан. Гасим тока. Гасим и това. Аз бях мистър Джакпот. Изглежда ще продължим в другия епизод. Директно сега ще се отправя до Милано и там ще видя дали има дилър на Скания. И ако има дилър на Скания, ще започнем епизод, другия епизод с нов камион. Така че това беше Вовото. Може да го видите. Повече няма да го видите всъщност. Може да го разгледаме заедно за последно и от другия епизод ще сме с Кания. Аз бях мистър Джакпот, благодаря ви, че ме гледате, благодаря ви за всичко.
Чао, до нови срещи!